Сега, в момента чакаме пред съдебната зала. Джиляна, здрави! Здравейте! Това е съученичка на Симона от Смолян, нали? От да. Кое училище е само? Професионална гимназия по туризъм. Би ли се представила? Извиня, че хората не знаят за... Аз съм Деляна Парва и съм съученичка на Симона. Искам да ми кажеш, какви са впечатленията, тъй като се изля тонове помия по нейния адрес, че нямала да бъде добра майка, че била психично болна, че била психопатка и какво ли не и какво ли не е измислено от злобните хора в скилости. Вашето мнение е като... Първо, колко време сте прекарали с нея, колко време бяхте съученичка? Периода от 2007 до 2011 година. И съм с много добри впечатления от нея. Според вас тя Според мен е скромно момичето и... Според вас били била добра майка? Били си гледала детето? Разбира се, че да. Пределен. Според вас има ли някакви признаци, ненаклонности? Бихте ли допуснали 0,5% вероятност тя да си продаде детето? Не. И аз съм на същото мнение. Другото, което искам да питам е, според вас какво е мнението ви за тези неща, които се говориха по тези адрес? Истина ли са или са неистина? Пълни глупости са за мен това. За какво сте дошли тук в момента? За да свидетелствам в нея. Виждали ли сте се с нея преди това, тя да ви наговаря нещо такова? Не, не съм се виждала с нея от завършването ми. Благодаря ти. Извинявай, че те притесних. Беше наистина важно, защото много тонове помия се изля по нея и нека някой, който чуе, който е познат в такава дълбочина да го каже и хората, нали, да го видят. Благодаря ти.